Здравейте, аз съм Мариана Вахилска. Вие сте с България в 60 минути. Четвъртък е, ето какво ще видите в предаването днес. Тежък инцидент на пътя Бургас-Средец. Има жертва и дете в критично състояние. В Благоевград вече вдигат принудително колите на трупчета. Все по-чести сигнали за пострадали и щъркели. Как да ги предпазваме? Бургас, Стара Загора, Русе и още къде отиваме днес? Дайте да видя списъка. Село Войнягово, Благоевград, Варна, село Кадиево, Ямбол, Велико Търново. Това показва и картата на България. Наживо се включват Давид Сокнаров, Деси Петкова, Калчо Петков. За протокола Деси и Калчо не са роднини. И Ники Решинов също. Здравейте, колеги! Калчо като за сватба си се стегнал. Ще разберем защо след малко. Започваме с информация за тежък инцидент на пътя Бургас-Средец. Кола се запали в движение, има и загинал. Давид Сокнаров предава на живо от мястото на инцидента. Давид, здравей! Здравейте, намирам се на главният път от Средец към Бургас, тук в района на село Константиново. На това място е станал тежкият инцидент малко след 18:30 часа вчера. Този автомобил, който виждате зад мен, е пътувал в посока Средец, когато внезапно се е запалил. Пламъците били толкова големи, че обхванали возилото напълно. Виждате, цялото е изгоряло. Зад вулана е седял 48 годишен мъж, а заедно с него е пътувала и 6 годишната му дъщеричка, която е седяла ето тук на задната седалка на автомобила. Мъжът е имал само части от минутата да излезе от автомобила, да помогне на детето си, докато пламъците все по-бързо се разраствали. Именно за това и двамата са с много тежки изгаряния. А тук на място са дошли трима огнеборци с противопожарен автомобил, който да изгаси огънят, а веднага шофьорът и детето му са транспортирани със специализиран превоз до военноморската болница в Варна, където по спешност да им бъде оказано лечение. Малко по-късно, за съжаление, 48 годишният мъж издъхва в болницата вследствие на тежките травми, които най-вече засегнали белите му дробове. А какво е състоянието към момента на 6 годишното момиченце? Нека да видим. Детето е в тежко общо състояние с реална опасност за живота. Предвид факта, че освен термичното увреждане на площ от около 22%, има и инхалационна травма. Поради това в момента е интубирано на изкуствена белодробна вентилация. Състоянието му предстои да се уточнява и да се преценява дали и кога да се извършва операция. Основните повърхности, които са ангажирани, са лице, ръце и долни крайници. Според бургаската полиция причината за този инцидент е неисправност в системата на автомобила, при което той се е възпламенил. Автомобилът е имал и газова бутилка, но за щастие не се е стигнало до изригване, тъй като при това положение и двамата щяха да загинат на място. Благодаря ти, Давид, за информацията по случая. Този трагичен инцидент ни напомня да следим състоянието на колите си и да не минаваме ей така на преглед през куп за грош, както се казва, защото продължава да има такива случаи, в които си плащаме едва ли не под маста, за да минем по-бързо. Сега към тема, която следим от есента, премахването на изоставените коли. Така наречените коли на трупчета от градските улици. Това е проблем, който всъщност е типичен, характерен е за повечето населени места. Пример от Благоевград, където градските власти преди месеци помолиха любезно хората да си махнат колите, а към днешна дата, съвсем логично, вече действат. Който не си е махнал колата, ще му е вдигнат принудително.
и съвсем заслужено. Репортаж на Владислава Миланова. Собствениците на около 150 автомобила, които не са в движение, са получили предписание, че трябва да ги преместят. Повечето от тях вече са го направили, но все още има и такива, чието автомобили трябваше да бъдат принудително вдигнати. Преместени са около 70% от автомобилите, на които са залепени стикери, но това е нищожно, тъй като има още много автомобили, предполагам. Ние ги издирваме такива, които са излезли от употреба. Тези автомобили затрудняват движението и създават неудобства за хората. Много пъти паркираме съвсем от другата страна, пред други блокове. Сутрин децата се довеждат на детска градина, няма как да оставиш тук колата. Или ще има такси, ето, или такива коли, които не има мястото тук. Някои от колите стоят така от години. До нас също има коли, които вземат място, а ние няма къде да си гарираме колата. Не. Пречат на почистването на града, пречат на почистването, когато вали сняг, и са безброй причините. И не на последно място и екологична обстановка в града става непоносима. Вдигнатите днес автомобили първоначално ще бъдат закарани на специално определен за целта паркинг, след което могат да останат там в срок от 14 дни. На тези 14 дни собственика може да си потърси автомобила, състава му се акт за нарушението и заплаща репатрирането на автомобил и самия акт. Ако в тези 14 дни не го потърси собственика, акта остава и автомобилът се разкомплектова. Като с парите от разкомплектоването се покриват разходите по репатрирането. Глобите са от 200 до 500 лева. Дори автомобилите да нямат регистрационни номера, собствениците ще бъдат откривани по номера на шасито. А във Варна се бави обработването на тревните площи между блоковете. За това сигнализираха зрители на БНТ. В същото време в социалните мрежи все повече хора се оплакват, че са ухапани от кърлежи. Да видим какво е положението. Някои от тревите са толкова високи, че човек спокойно може да се скрие зад тях. Тревите вече стигат до терасите на първите етажи в жилищните блокове. С затоплянето на времето, освен кърлежи, в тях може да има и змии. Минават с косачки и окосяват, а тази година няма такова нещо. Не знам, на кмета ли не е разпоредил, нямам представа. Някои от варненци са поели нещата в свои ръце и сами решават проблема с избоялата трева. Сред тях е и Гергина Дойчева. От 30 години тя живее в квартал Кайсиева градина и поддържа градинката пред блока. Нямат пари явно. Почнаха един ден, там косиха около детската градина и заминаха. Може би по-късно ще дойдат. Освен на временно почистване на тревата, Гергина Дойчева смята, че екипите, които косят, трябва да го правят качествено, за да не унищожават полезни растения. Няма и кой да ги придружава и да им показва кое е цвети и кое е трева. Карат наред. Изкорениха 8 климатиса. Това е храст, който кмета трябва да даде пари. Аз съм ги сяла от семки. От други градове съм носила, порасти ги, цъфтяха. Те ги изкорениха. До момента косенето върви с бързи темпове в район Владислав Варненчик, където почти не са останали непочистени площи. В район Приморски процедурата се бави. Оттам съобщиха, че до 20 април не е имало определена фирма, която да се заеме с задачата. Първата коситба е направена късно, на 5 май, и то край основните булеварди. Минаваха, ама то доста отдавна беше. Точно не мога да кажа, ама отдавна беше. Особено децата и тук, като излезат от училище, идват тук деца, играят, тичат навън, вътре, кучета. Притеснено е за децата. Подобна е ситуацията и в район Младост, където тревите на места могат да погълнат цели детски площадки. Кметът на района Христо Христов каза, че коситбата се е забавила с месец и половина тази година. Според него причината е късно организирания конкурс за определяне на фирми изпълнители. Почистването е започнало едва на 29 април. Това е чудесно, че има обяснение за всичките ни незгоди обществени. Важното обаче и значимото е те да бъдат предотвратявани и да не се стига. Като се е забавило определението на фирмата, направете го по-рано вие във Варна. Това препоръчвам аз от ефира на БНТ. А ние в България в 60 минути почитаме живота във всичките му форми. Знаете, и често ви показваме истории за животни.
Увеличават се подадените сигнали за пострадали щъркели. Затова екип на БНТ начело с Деси Петкова е в спасителния център на Зелени Балкани в Стара Загора. Деси, здравей отново! Здравей, Мариана! Специалистите ще ни разкажат повече само след минути. Първо обаче нека да видим конкретен пример от пловдивското село Кадиево, където вече 9 птици са загинали след като са кацнали на трафопост. Да видим репортаж на Нели Ангелова. Тялото на последния щъркел, който е загинал след досък с този трафопост, още стои под съоръжението. Семейство Чубанови казва, че до този момент 9 птици са намерили смъртта си там. И падат в дворът ни. Получава се една такава дъга, която се чува и в съседката ми. Излизат искри. В тази рискова среда популацията на щъркелите в Кадиево расте и за младите птици има голяма опасност. Сега имаме много щъркелчета, новоизлюпени, които започват да летят. Над 10 щъркелчета минават тук отгоре. Щъркелите носят щастие на селото ни и е редно да ги опазим. Хората са подали жалба до ИВН още миналата година, а когато са на двора, пляскат с ръце, ако видят приближаващ се щъркел. Онзи ден отново съм гонила щъркелчетата. Явно искат тук да кацат, защото им е високо. Искам и само отгоре да се направи едно стъпало или като лети, ако иска да касне на трафопоста, да не касне върху жици си, защото като касне върху жици си, той прави късо съединение. Миналата година разговарях с представител на ЕВН повод тяхна жалба. Отговорихме, че трафопост е открит и технически не е възможно да се направи нищо. Аз не вярвам, че е така. От ЕВН заявиха за БНТ, че ще вземат незабавни мерки. Причината, че до сега не е било обезопасено, е за това, че изисква, че това е по-специфично съоръжение, изисква специфични мерки. Било то обезопасителни кацалки или бодливки срещу това птиците изобщо да бъде в контакт с опасни части, така че има редица начини. Очаква се трафопостът да бъде обезопасен до 2 месеца. За да се избегнат аварии и инциденти, от дружеството продължават с инициативата да монтират платформи на електрически стълбове с гнезда на щъркели. И ние ви показахме вече как върви този процес във Варна. Сега към Деси Петкова. През последните 10 дни и екипът на спасителния център на Зелени Балкани е получил доста сигнали за щъркели в беда. Тя и нейните събеседници, експертите, с които ще ни разкажат какви още проблеми има, които застрашават живота и здравето на птиците, как можем ние да помогнем и изобщо това, в което те са компетентни. Деси. Да, така е, Мариана. След малко ще попитам наистина как хората можем да помогнем на птиците. Основната причина те да пострадват от кабели с високо напрежение е, че кацат по голени приемници. Предимно това са млади птици. Когато разперят крилата си, се получава волтова дъга. Съгласно закона за биоразнообразието, при мъртва такава птица тя трябва да остане на място, защото контролният орган са съответните регионални инспекции по опазване на околната среда. Но в много случаи сигнали се получават единствено тук в Сдружение Зелени Балкани в Стара Загора от цялата страна. Ето виждате, това са пострадали щъркели, които вече са излекувани и може би след кратко време ще полетят на свобода. До мен сега е доктор Руско Петров. Доктор Петров, какво се случва, когато вие получите сигнал за пострадал щъркел? Значи, когато получим сигнал, опитваме се екипно с колегите от спасителния център да се мобилизираме, да се явим на съответния сигнал, в зависимост пак от района, като същевременно поддържаме контакти с РИОСВ-тата, в зависимост от където е подаден сигнала, така че да имаме протокол от РИОСВ готов и изготвен и отделно с служители на спасителния център, в зависимост от ситуацията в съответния подаден сигнал се опитваме да отреагираме по най-добрия начин. Било то взимане на умряла птица, било на бедстваща птица, най-често с щупен крак, щупено крило. Вие знаете, че през последните няколко 2 месеца, да речем, имахме 2 отстреляни щъркела от района на село Белозем, община Раковски. Отделно още 2 умрели щъркела приехме и получихме от там, от района на община Раковски. Така че всички случаи са много различни и всеки случай си е много специфичен за него си.
Съответно, вие видяхте, че през последните 5-10 години на територията на България се направиха доста вече изкуствени платформи за загнездване на щъркели. Всяка изминала година все по-малко са случаите на щъркели, убити от ток или паднало гнездо върху електропреносната мрежа. Видяхме в репортажа преди малко, че хората се опитват по всякакъв начин да помогнат на птиците. Ето, жената разказа, че пляска с ръце, за да ги изгони от електропровода. Как наистина ние можем да помогнем на тези птици, за да не пострадат? Това са си видове птици, които си живеят около нас хората. Няма как да ги плашим от всеки един стълб, на който кацни от електропреносната мрежа тези съответни видове птици. Единственото, с което най-добре можем да им помагаме, с поставянето на платформи за загнездването върху електрическите стълбове. Това е нещо, с което ние можем да помогнем на този вид, за да няма толкова голяма смъртност от електропреносната мрежа и толкова много паднали гнезда, съответно върху жиците на стълбовете. Вие споменахте, че едно от електроразпределителното дружество е започнало да прави такива изкуствени гнезда. Получават ли съдействие от всички електроразпределителни дружества? Получаваме по принцип съдействие. Имаше предишни проекти, в които имаше немалко поставени платформи на цялата територия на България с такъв тип метални конструкции за загнездване на щъркели. Така че надявам се и през следващите години неправителствените организации заедно с електроразпределителните дружества на територията на България, така както съответно и с РИОСВ, да можем да издействаме повече такива проекти, с които да помагаме повече на този вид за България, тъй като вие виждате сами, че този вид го харесват хората, където и да има пострадал щъркел, веднага ни се обаждат, веднага съдействат. Тук на няколко пъти споменавам община Раковски, няма момент, в който да няма бедствал щъркел и общината да ни съдейства, било с вишка, с екип. Така че навсякъде хората са страшно много отзивчиви. Вие видяхте и репортажите от село Ярлово, така че. Освен от електрическо напрежение, от какво друго най-често пострадат щъркели? Немалко случаи имаме на отравяне на щъркели. Вие виждате, че все още продължават да се расят пестициди на територията на България. Така че, освен случая от електропреносната мрежа, от стрела, който ви споменах, който е в много малко нищожно количество като бройки, които сме приели, има и отравяне, но много често тези птици удрят и в различни... Добре, само на финала с две думи искам да ми отговорите. Разбрахме, че няколко яйца на щъркели са донесени тук, за да бъдат излюпени по изкуствен начин. Кой носи яйцата на щъркелите? Кой носи децата на тези, които носят деца? Вие сте видели явно новината. Щъркелите са от село Ярлово, село Трилистник и от село Белзем. От село Трилистник всичките 5 малки. Взехме 5 яйца, 5 оплодени, 5 излюпени малки, които са страшни хищници в момента. И в момента 4 яйца взехме от село Ярово и 4-тяхто яйца са оплодени. 2 от яйцата са на път да се излюпват. Може би до 3-4 дни 4-тяхто яйца и те ще бъдат излюпени. Яйцето от Белзем все още е в много начален етап. Добре, аз много ви благодаря. А както разбрахте, вече има стъпки в посока да бъдат опазени щъркелите, които кацат на електрическите проводници. Да, и добре, че ги има хора като тези, спасителите, които помагат на животни в случая на птици в беда. Деси, от сърце ти благодаря за това пряко включване. А до края на предаването ще си говорим за времето, съвсем като английски аристократи. Очакваме и модни съвети за баловете от Калчо Петков. И още... В Ямбол монтират специални чешмички за домашни любимци. Седмокласници се направили безплатен сайт за подготовка за матурите по математика в четвърти клас. Гостуваме на талантливите певци и танцьори и кандидати за живи човешки съкровища от Войняговци. Чешмички за кучета. Такива вече си имат в Ямбол и към тях има огромен интерес. Повече сега разказва Румяна Стефанова. В
Всеки собственик на домашен любимец знае колко приготовления са необходими, за да излезе на разходка с кучето си. Едно от основните неща, които присъстват в чантата, е бутилка с вода. Тази практика остава в историята, след като в близост до зоната за разходка на кучета в градския парк на Ямбол е монтирана специална чешмичка за четириногите. Страшно много се почитава това място, затова решихме да направим една такава чешмичка, по-точно да закупим и да поставим. Изключително сме щастливи, тя се използва страшно много. Изключително доволни от новото съоръжение са стопаните на кучета. Много голяма полза има, защото преди нямаше нищо и така си отиваха жадни кучета. А сега като излезем от кучкарника, веднага е където е пак пи. Има голяма полза, наистина. Много хубаво направим. Чудесно е. А преди се носим и в шишета, туби, муди, работи. Аз с всички хора, които разговарях в парка по разходки, така, които се засичаме с кучета, много се радват, че го има, защото понякога излизаме дори и за маничко и се налага някъде да търсим вода по заведения, магазини, а тук удобството е изключително. Дори се го направиш с механизъм, който може да изхвърли старата вода и да налиеш прясна на животинчето. И се радвам, че наистина някой се е сетил да го направи за животните. Чешмичката, освен за животните, е оборудвана и заползвана от хората. Съвсем скоро в един от големите квартали на Ямбол предстои да бъде монтирано още едно подобно съоръжение. Поради големия интерес, който будят тези чешмички и тяхната използваемост, сега ще търсим още места, където нашите съграждани разхождат домашните любимци и ще закупим още такива чешмички. Подобни чешмички за домашни любимци има и в редица големи градове. Сред тях в грижата за животните се нарежда вече и Ямбол. И сега, както обещах, говорим си за времето. Хриси Балинска в студиото. Все ми се струва, че напоследък Хриси се явяваш точно преди да завали. Днес така ли е? Ами близките дни, когато и да се появя, все ще предстои да завали, защото след едни дълги периоди на закъсняла зима, на подранило лято, сега сме в период на типична пролет. Много слънчеви часове, особено през първата част на деня и в същото време и много райони с следобедни валежи, валежи преди полунощ, придружени на места от грамотевици. За съжаление, това е сезонът и на градушките. До момента все още нямаме информация за някаква сериозна градушка, която да причини щети. Искам да обясня и този израз, който звучи малко неопределено, че ще има райони че ще вали в много райони от страната на места интензивни. И ето това е количеството, което падна през последните 24 часа от 8 часа вчера до 8 часа сутринта тази сутрин. Това са модели на колегите от Института по метеорология и хидрология. И тук много добре може да се види как валежите наистина не са повсеместни на отделни места. Има съвсем така близки райони, в които е имало валежи, в които няма. И на скалата можем да видим, че колкото по-тъмно е, толкова по-голямо е количеството валеж. И на отделни места валежите наистина са интензивни. И е много трудно, всъщност е невъзможно да се прогнозира предварително кой точно район ще бъде с това сериозно количество, но се оправдаха прогнозите за валежи в северозападната половина от страната. Какво предстои? И в близките дни времето ще остане без съществена промяна, все така с повече слънчеви часове сутрин и с райони с превалявания следобед. Събота и неделя виждаме и двата дни райони с валежи. В случая, ако трябва да избираме не ден, а е по-скоро място, тъй като в събота валежи се очакват в западната половина от страната, а в неделя в централните и източните райони. Но това ще бъдат отново неповсеместни валежи, главно в следобедните часове, така че не би трябвало да объркват плановете ни, но просто трябва да имаме едно на ум. Типично пролетни са и температурите, които ни очакват. Температурата на морската вода се повишава, все още твърде бавно и все още е само за най-големите ценители от 14 градуса на север до 16 градуса на юг. Но
с предстоящото в следващата седмица затопляне ще продължи да се увеличава, да се повишава. И тъй като все още нямам снимки, уважаеми зрители, изпращайте ни снимки от Черноморието, за да можем да ги покажем. Завършвам отново с... Снежни върхове. Снежни върхове, макар и вече да си говорим за море и то да е на една ръка разстояние, както се казва, все още в планините има много сняг, като за това време от годината, така че преходите там трябва да бъдат във високите части, който планира при подготвени за зимни условия. Но пък е толкова хубаво да се разхождаш сред зеленината, независимо дали вали дъжд или грее слънце, и да гледаш далечината ни заснежени върхове. Много е приятно и много е красиво, и природата в това и разнообразие наистина е в пълната си сила по това време на годината в тези преходни сезони. Аз затова толкова ги обичам. Така е. Хриси, благодаря. Колкото и да е малка, като една човешка дла на нашата земя, има от всичко. Да. Благодаря ти. Сега ще ви разкажем за инициативата Килер. Тя е на доброволци от Велико Търново, които събират на едно място стари дрехи и вещи, които всички трупаме, без да ползваме по домовете си. Тези дрехи и вещи обаче могат да се окажат цени за някой друг. Мирела Дончева и оператора Даниел Гачков разказват. Килерът е място, в което сме свикнали да прибираме ненужните вещи, които не използваме. Дрехите, които няма да облечем и понякога, за да освободим място, изхвърляме на боклука. Те обаче могат да влязат в употреба на някой друг и така, преди повече от година, се зародила идеята за обществен килер, където всеки може да остави това, от което не се нуждае и да вземе нещо друго. Стартирахме като постоянен свободен базар в Велико Търново, където отваряме два пъти в седмицата, понеделник и сряда. Всеки, който има ненужни вещи в къщи, като дрехи, дребна техника, бижута, книги, обувки, може да ги донесе при нас или пък просто да дойде, да разгледа и да вземе каквото си му хареса, нещо, на което ще даде втори шанс за живот. Като мисията ни е и целта основно е да намалим генерирането на отпадъци, защото много често хората използват вещите просто за кратко, особено дрехите, след това ги изхвърлят. И от друга страна да помагаме и на хора в нужда, такива, които не могат да си закупят някои неща, просто да се здобият с нещо ново за без пари. Инициативата се радва на огромен интерес, а доброволците пренасят свободния пазар в различни градове и села. Сред най-търсените вещи оказва се са книгите, които хората разменят помежду си. Последната спирка на Килера беше град Полски Тръмбеж. Ами подкрепям я. Мисля, че много хора могат да спечелят от нея, да оставят дрехи, които са омалели вече на децата им, да вземат други. Има хора нуждаещи, които не могат да си позволят да купят това, а има хора, които не им трябва и могат просто да помогнат и на другите. Още когато прочетох за тази инициатива, бях много изненадана и заинтересувана. Важно е, защото, как да кажа, хората може би по този начин обменят вещи, но обменят така и като идеи. Фабио е италианец, който от няколко години живее в България и е един от основните доброволци, които помагат за реализирането на инициативата. Имат интерес и малко по малко с време се създава, започна пак да питат въпроси. Мисля, за тях най-странното е, че не става въпрос за пари, че е свободна базара. Мисля, и това е. Просто не са свикани от това нещо, че може даже и без пари някой път. Просто не е нужда да се плати за това нещо. Това обаче е приятно, когато с нами са. Приема го и просто и това също е част на нашия проект. Мисля, да се види, че може и без пари също да се прави някакви неща. Доброволците разказват, че поддържат връзка с социални центрове, на които при нужда също даряват оставени вещи, които вече не са необходими за някой друг. Това е Килер. Чудна инициатива, с която за пореден път ви разказваме какво и ви даваме добри идеи и какво бихте могли да направите с отпадъците. Колко пъти сме ви показвали от различни точки на страната мобилни пунктове за събиране на опасни отпадъци. И това е начин да предадете така наречените опасни битови отпадъци, като стари жвачни термометри, батерии, мобилни телефони, видеокасети или пък бои, лакове от ремонтите у вас.
Цялото това нещо е направено в голяма тема, разработено добре. И можете да разберете къде да предадете всичко това, така че да не застрашавате здравето на хората и да не замърсявате природата до вечера в Питай БНТ. Колегите от предаването начело с Мира Добрева ще обсъждат темата, както казах, надълго и на широко с специалисти в студиото. Започват в 21 часа на живо. А сега към едни чудни и талантливи седмокласници от Бургас в рубриката ни «Нашите деца». Ученици разработиха безплатен сайт за подготовка на четвъртокласниците за така наречените малки матури. Това са две момчета от седми клас, които учат в основно училище Александър Георгиев, Куджа-Кафалията. Сайтът им се казва Аз и математиката готови за национално външно оценяване. Много официално. А Алиана Санова ни среща с тези деца. Малките стъпки водят към големият успех. Това е мотото на двама ученици от Бургас. Калоян и Вичо, които в момента се подготвят за собствените си изпити в края на седми клас, осъзнават колко стресиращо е това за техните по-малки съученици от четвърти клас. Така се ражда идеята за разработване на сайт с задачи по математика, които да вдъхнат по-голяма увереност на четвъртокласниците за предстоящото национално външно оценяване. Ние вече сме минали това в четвърти клас и решихме да направим нещо полезно за тях. И в същото време ние да добием знания по информационни технологии. Лесно се сработихме и ние си знаехме силните страни. Калоян, моя партньор, правише самия сайт, а пък аз подготвях информацията и част от игрите. Така, двете момчета се заемат с разработката на сайта, като всяка сряда се събират след учебните часове. Само 4 месеца след първоначалната идея, сайта вече е факт. Страниците му съдържат информация, обобщена в 6 теми, които представят в синтезиран вид най-важното от учебното съдържание, изучавано в четвърти клас. Отсечките ОА и ОБ се наричат радиуси и са винаги с равни дължини. А правилата са показани по интересен и интригуващ за учениците начин. Имаме заглавието на самата тема, имаме и бележки, които са три. Важно, полезно и внимавай, и те са нещата, на които учениците трябва да наблегнат особено внимание, което ще им е най-полезно и важно. За да направи упражненията приятни, учениците разработват и игри, с помощта на които децата затвърждават наученото. Тази задача представлява число ОС, на която трябва да подредим числата върху нея. Както може да видите, сме сложили условия, което може да се достигне от горния ляв ъгъл. На края на играта има бутончик, което да провериме. И верните отговори се отсветяват в зелено. Ако има нещо грешно, то се отсветява в червено. В разработката на сайта Вичо и Калоян получават помощ и от своите учители по математика и информационни технологии. Основното, с което ние помогнахме, бяха методическите насоки, какви инструменти да използват при създаването на сайта, какви приложения с помощта на които да направят упражненията. За Калоян и за Вичо беше изключително важно да получават обратна връзка от своите връзници, когато отстраниха някои от несъвършенствата, които по-малките ученици като крайни потребители видяха в използването на самия сайт. Те вече се почувстваха достатъчно готови да го споделят на широката общественост. Според Вичо и Кристиян, ключа към успеха се крие в постоянството. Затова сайтът предлага връзка с Facebook страница, където ежедневно на учениците се предоставя по една задача, чийто отговор те виждат на следващия ден. А бъдещите седмокласници се надяват сайта да бъде първата им малка стъпка към големият успех. Деца помагат на деца. Обожавам такива истории, в които наистина се личи колко предприемчиви са нашите деца. И сега, а знаете, че събираме снимки на абитуриенти, нали? Във Facebook страницата на предаването сме си публикували наши стари снимки. Вие трябва първо да познаете кой е, разбира се, с коментар под всяка една снимка. И да оставите и своите снимки от бала под публикацията, цялата голяма публикация. После ще ги гледаме. Ей така, за забавление.
А междувременно сме полезни на абитуриентите. Ето, например, сега Калчо Петков, който се е подготвил като за сватба, ще ни покаже актуални модни тенденции. На помощ му идва русенската дизайнерка Летиция. Калчо, здравей! Липсваше ми много в ефира. Предполагам, че говоря от името на всички зрители. Но ти си изключителен естет с така изключително чувство за стил. Но все пак друго си е с професионалист да се консултираш, нали така? Мариана, само да ти кажа, че тук още остана едно лошо чувство между нас двамата. Така ли? Ти каза, че съм се барнал като за сватба. Недей. Тоест искаш да кажеш, че съм стар. А аз мислех, че ще кажеш, че съм се барнал като абитуриент. Прости ми, значи точната метафора беше това. Барнал си се като абитуриент. Значи, Калчо, на нашата възраст мисля, че и като за сватба да се барнем, пак е комплимент. Вече мога по-ведро да започна. Разбира се, ние сме тук в ателието на очарователната дизайнерка Летиция, за да ви покажем последните модни тенденции за абитуриентите през тази година. Най-хубавото е, че тази година ще има балове. Здравей, Летиция! Здравейте! Една мисъл буни моето въображение. Защо абитуриентите днес не са като вас, а и така с костюмче, с хубави обувки, с панталонч, нещо по-скромно, а избират тези огромни рокли? Стига с тая скромност. Тя скромността краси човека, но е хубаво. Това е един от незабравимите празници и случаи на хората в живота, абитуриентския бал, и е хубаво да си изберат подходящата рокля, да бъде официална и да бъде неповторима, както така иска всяка да се вижда абитуриентка в очите на хората. Добре, ето една абитуриентка. Здравей, моето момиче! Здравейте. Чудесна рокля! Обаче мама и тати за това ли дадоха пари да се влаче по земята? Не, за да бъде две в едно. Тоест? Тоест на бала дълга, а след това къса. А, ясно. Имаш две различни рокли. Аз също ще кажа какво са и кавалерите. Да, права си за какво са наистина. Трябва да помагат. Да, права си. Аз съм безмълвен. Виж, нещо поколение, две в едно. Колко са гъвкави. Така е. Роклята винаги след това може да придобие друг вид. Модела може да се скъси, както тази абитуриентка в момента. Тя е дълга, издължена в черен цвят от ефектна материя, която е много актуална за момента. Силуета е прав, разкорен в долната част, тип русалка. Сега не са на мода деколтетата, но тук имаме едно V-образно, което е подплатено със специална еластична мрежа, която също играе ролята на детайл на роклята. Много поети, много лъскаво. Ето тук искам да погледнем и тези рокли тази година. Това ли е хита? Лъскавото, хубавото, ето тук. Така е. Трябва да бъде елегантна едната дрехата, трябва да бъде шикозна. Това зависи от човека, но това е момент в живота, в който можеш да си облечеш дълга рокля, можеш да си облечеш такава рокля, която никога повече не можеш да облечеш. И не е случайно, те се ги запазват в гардероба и не стигаме до корекция след абитуриентската вечер. Добре, ето тук да погледнем тази рокля. Тя е стил костюмче с малко небесмичка ми, как се казва това тук? Това е тюлче. А, тюлче. Да, едно шикозно сако, което отдолу има поличка, така, и с опашка. Но това е една екстравагантна дреха, която може да се носи и в последствие на някакъв повод. Официален. Сега, аз искам да ви покажа нещо много важно. Оператор, ако обичате да ме последвате. Ето, вижте едно чудесно мъжко облекло за абитуриентския бал. Как би изглеждал един чудесен абитуриент? А сега искам да ви покажа как би изглеждал един чудесен абитуриент след бала. Ето. Вие се носите бене. Развидете ли? Гледайте, укъсан, без чорапи. Ами не е точно така, защото това е модерният така наречен стрит стайл или кежуал стайл. Е, кежуал, ама вижте на оная снимка пък колко сега, сте хубав. Да, така е. Аз съм навсякъде хубав по принцип. Но сега това облекло е за през деня и така, за по улиците, ако имаш някоя друга по неспецифична среща. Но за баба обикновено трябва да се избере нещо по... Тоест, сега ако си накъсам аз моя панталон и моите дрехи, ще бъда много модерен. Ами не е точно така. Защото вашия панталон няма да носи да се накъса. Калчо, то не е толкова лесно, да, колкото си мислиш ти. Накъсваш и айде. Тенденциите? Да. Тенденциите. Ето тенденциите сега при мъжете. Имаме принтове.
като зебра. Зебра, точно така, свежи цветове, като лайм, циклама, рето е много на мода. Също така черно, но нека да не забравяме, че да не е точно изчистено черно, а тип халат. Калчо, дайте видим с зебреното. Ти с халат на бал. Ами, как ходят с халат на червения килим? Добре, я дай това зебренето, дали ще ми стане на мен? Дайте да го пробваме. Или на вас. Я, Лети, дръж микрофона, докато аз се обличам. Разкажи какво е интересно при жените този сезон. Ето пак виждаме малко лъскаво. Говори, докато аз се преобличам. Добре, може да се спрат на костюм, на сако, което отдолу да бъде с някакъв черен панталон. Това в ежедневието след това при официален повод пак може да се го ползват. Избрали сме и смели цветове, светли за абитуриенти. Това е сатинирана коприна. И това ни е пачворка хита, което е три цвята в едно. Винаги може да комбинираме до три цвята. Повече не е препоръчително. Или да избираме в нюанси. Почти да ти стане. Така, това е тип хамелеон, ако мога така да кажа това. Сако, виждаш, Мариан, аз как си избирам събеседниците? Могат и без мен. Взимат микрофона, разказват си. Ето сега как ми стои тип зебра. Значи, Калчо, каквото и да сложиш, всичко ти стои. Нещо, тя шарката те издължава. Нали, не ти е по мярка, но... Благодаря ти, Мариана, водиш страхотно предаване. Много силно, много смело. Мариана, каза, че всичко ми отива, вярно? Да, ами така е, на хубавите хора всичко им седи. Благодаря ти, Лети. Ами, това е от, така, от телето на Летиция. Виждате изключително смели решения. Както при мъжете, така и при жените. Но най-важното е децата да си изкарат хубаво бала, да им е приятно. А пък спомените после остават в хубавите снимки. Снимки, които очакваме на нашата Facebook страница. Не се притеснявайте. Не винаги се харесваме на бала как сме изглеждали. Така са искали нашите родители или самите ние. Но пък е един прекрасен спомен. Качвайте снимки, хвалете се. Всички сте много хубави. Очакваме. Да, така Мариана. Е. Пък и преди 20 или преди 30 години модата е била съвсем различна. Нормално е от днешна гледна точка да ни изглежда прекалено ретро. Но наистина е хубав спомен и ще се забавляваме заедно на този спомен. Надявам се, ако сте активни. Калчо, благодаря ти за модните съвети. България в 60 минути продължава след малко с истински живи човешки съкровища. Време е отново в ефира ни да изгреят живи човешки съкровища. След като вчера, наскоро, всъщност вчера ли беше или онзи ден, не знам, предаването ви показахме дамите от фолклорната група в град Баня, с нас се свързаха не по-малко талантливите певци и танцьори от съседното село Войнягово. Тази година те са сред кандидатите за новите живи човешки съкровища, които Академията на науките и Културното министерство определят. Репортерът ни Ники Решинов продължава сега. Нали, Ники? Точно така, Мариана. Здравейте от село Войнягово. Нашите зрители помнят включването ни от Баня, където имаше много жени и само един кавалер. Тук обаче нещата в групата в село Войнягово съвсем не изглеждат така. Доста господа са се осмелили да пеят, да танцуват. Все хубав български типичен фолклор за този край. Казаха ми преди началото на това включване, че има господа в групата, защото има много хубави моми в село Войнягово. Както виждаш, аз съм си сложил кълпака с естествената китка, което означава незадумен ерген, така че щом има много хубави моми, ще направим една репортерска проверка и ще докладваме. Хубав Нека обаче си. Да ви покажа хората, заради които сме дошли. Истински, живи, човешки съкровища, както и каза ти. Дай Боже те да преминат през процедурата по обявяването на тази номинация, както хората от село Баня. Знаете, това правят Министерство на културата и Академията на науките. Госпожа Цонка Дамянова е секретар на читалището, пази много традиции, стимулира хората. С какво сте уникални, госпожо Дамянова? Уникални сме с автентичните войняговски носии, които са на повече от 100 години. Те си предават по наследство от децата, дават се от бабите на децата. Уникални сме с автентичните войняговски хора, които се играят само тук. С хорото, правилните хора се играят в цяла България, но тук имаме едно преситняване и едно карлюпкане, което го няма никъде. Давайте, хубави хора, да покажем това карлюпкане, което го няма никъде. 3-4. Така ли казва диригентите? Запяха тези хора. Коментирайте сега като професионален анализатор какво наблюдават зрителите на България в 60 минути.
Зрителите наблюдават автентичното войняговско хоро. Тези хора се изпълняват във Войнягово. Според сезона се изпълняват различни песни. С номинацията, която сме кандидатствали за живи човешки съкровища, това е Войняговски хора и игри по Гергьовден. В момента виждате това кърлюпкане, което ние казваме. А след малко ще ви покажат и преситняването. Характерното за войняговските хора е, че те се играят със специални чехли, които са подковани с научета и придават ритъм на хорото. За съжаление, тук в тривата няма как да го покажем, затова не се чуват. Само след малко ще пристъпим и към химна на Войнягово. Имате си химн? Как така се случи това? Или то от поколение, от вашите прабаби? Казваме химн, но това е хоро, което се изпълнява единствено във Войнягово. Айде, покажете ни химна на Войнягово. Казва се Изтърси калец, на куци крак, нончовата. И още от малки децата ги учим да играят това хоро, защото то е неповторимо и никъде другаде не се играе във Войнягово. Когато сме били на участие, винаги сме предизвиквали фурор с това хоро. Има едно специално прескачане, което ви го виждате в момента. И това придава красота на хорото. А какво пеят хората, който не разбира местния говор? Пеят слязъл и нонче от планината. Това е овчар, който слиза по Гергьовден, на всяка мома по хурка дава, хурка и копринарка, а на неговата любима мома Пена дава две хурки, две копринарки. И защото тя е негова любима и с лика-прилика. Лика-прилика, слязъл е Нончо. Аз сега ще отида обаче при мома Нонка, която е от най-известните тук изпълнителки в село Войнягово. Виждате колко са добри. Къде беше моята приятелка Нонка? Че сте толкова много и се загубихме. Ето я Нонка. Моята любима редакторка иска да покажем чехлите на една хубава мома, ама ги няма тук, защото сме в полеви условия, нали? Да. Нашите чехли са уникални. Те са може би на 100 години и ги съхраняваме и си ги пазим много. Овчаря Нончо пита Нонка, от кога пееш, от кога танцуваш и какво те води тук в тази група? От кога пея? Да ви кажа, че този сукман мама ме е носила под него и играла по хората. От тогава пея, от тогава играя. Обичам нашите песни, са много хубави и ги предавам и на децата. Аз съм родопчанин човек и в нашия край казваме, ей, тук от Ейсая Бърчина е град Баня, някога село Баня. С какво път толкова близо и се отличавате? Показахме миналия път хората от Баня. Вие с какво сте по-различни? Ами самите дрехи не са такива. Сукманят и такан. После и на тепавица. И гайтан сме купили от Гина Гайтанджийката от град Карлово. Майката на най-великият герой Васил Левски. Тези гайтани на сукманти, на гислюкът са оттам. Затова и цялото село обичаше Левски. Сега, сигурно няма да повярвате, обаче село Войнягово си има, как се казва на селото, не знам, в градовете казват градоначалник, ма да речем хората са си граждани и на село. Градоначалник, хореограф. Затова им се получават тия неща. Къде е кмета? Ето го. Господин, да се представите. Тодор Танковски се казва. На времето бяхте най-младия кмет. Надявам се, че все още държите тази класация. Господин Танковски, много важен въпрос. Това прескачане, това кърлюпкане, само при вас ли го има? Да, само при нас го има. С това сме характерни. С това сме и наистина отличаваме се от другите състави в цяла България. Кмет-хореограф, потръпвате ли си хора в обедната почивка или вие нямате на село обедна почивка? Ами, за съжаление нямам обедна почивка и почти никаква почивка нямам, но виждате, че намирам време и да участвам и в съставите на селото и да потропвам и хора. Дами, като ходите при кмета да се оплачете от пътя, от тока, питате ли го за някоя стъпка или вие си ги знаете? Ние си ги знаем, аз съм коренехва, няговка и стъпките ги знам до една. И сега, кажете гордо, ще спечелите ли тази номинация и да бъдете обявени за живи човешки съкровища? Всички виждат, че те са си такива. Трябва да ги спечелим. Винаги печелим големи награди. Винаги печелят големи награди. Има още с какво. Сега колегата оператор Димитър Рочев ще ви покаже техните възможности. Още две хора, нали? Едното Гергьовско, другото какво? И то Гергьовско. Тук Гергьов ден се празнува от 6 май, чак сигурно до Петров ден. Така са по старите населени места. Давайте, започвайте, че времето лети.
Останаха ли сили след многото гергьовски агнета за пеене и танцуване? Разбира се, винаги има сили за пеене и за танцуване. Както виждате, нашите хора са на песен, акапелно се изпълняват. В момента, която виждате, това е една повръщанка с забавене, му казваме ние. Има едно също интересно преситняване, прескачане, което го отличава от другите хора в България. Това хоро също се играе само във Войнягово. Мариана, тук е истински импровизиран мегдан, не те чувам, но мисля, че имаш някакъв въпрос към нас, слушаме те. Малко неочаквано ще бъде това, можеш и да ми откажеш. Като си родопчанин, знаеш ли ги стъпките и можеш ли ти да се включиш в хорото или няма да рискуваш? Ами виж сега, значи, както ми казаха тук в Войнягово, навсякъде се играе право хоро, ама тяхното е много, много по-трудно и по-специфично, както се вижда. Ние, родопчаните, не си даваме много зор, играем обикновеното право хоро, затова няма да развалям кадъра, както се казва, и да помрачим този жив талант, живи човешки съкровища, но пък ще ви оставим с още малко атмосфера от това наистина чудесно творчество от село Войнягово, Карловско. Нека така да завършим предаването. Благодаря ти за настроението. Развесели ни. Добре. Имаме ли още 30 секунди? Имаме. Още хорца на края. Още едно хоро за финала, ама 10 секунди. Кажете тук защо не липсват господата, както в групата в баня. Ами явно имам и хуба, и муми, и това ги привлича. Ама внимавайте, че госпожа секретаря на читалището слуша. Тя нали е вашата съпруга? Добре. Хайде да поздравим зрителите и Мариана с последното хоро, тук от Войнягово, кандидати за живи човешки съкровища тази година.